200 деца се отправиха на поход към зоопарка днес след обед. Идеята се ражда спонтанно и се приема изключително добре от родителите на малчуганите. Това е поредното предизвикателство, което сами си поставихме като наше преди всичко. И тъй като винаги имаме нови идеи във връзка с организацията на цялостния процес на детската градина, решихме този път да пробваме какво ще се случи, ако децата имат само кратка почивка на обяд и не спят всъщност в детската градина. Другото предизвикателство е да се покаже на децата какво се случва, когато тръгнат на поход в гората. С проявата се отбелязват и 115 години от основаването на туристическо дружество Сърнена гора. Ще ги научим как да правят маркировки като пораснат, как да се ориентират в гората по маркировки, как да си приготвят ранички. В събитието се включват и доброволци от клуб пешеходни туристи, които познават добре тънкостите на планината. Ще им покажат как се прави бивак, как ще правят огън, как трябва да оцеляват в гората. Походът приключи с практически уроци в аула на школата за оцеляване Багатур.